разказът започва от тук. Ададеп е връх, извисяващ се над Крумовград, за който важи приказката да ходиш върху злато. В недрата му лежат 27 тона от благородния метал. Добивът там е започнал още в древността. Рудникът на АДАТП е най-старият рудник, познат в цяла Европа. Това ни убеждава екипът от археолози, които в момента проучват мястото. За това време, което е функционирал рудника, е характерен открития добив на злато. Тоест хората тогава са виждали жилата на повърхността и около нея са разработвали, добивали се нея и скалите около нея са разчиствали, за да стигнат до нея. Преди 3500 години траките са добивали злато от тези скали. За тази цел са използвали подръчни материали, като са залагали основно на дървото и на камък. Желязото по това време не е било познато като технология и е нямало как да го използват. Тук се виждат първичното изсичане в скалите и отпадъците от рудната дейност, които представляват всъщност точно тази част, която ни е била необходима. Камъни, скални отломки с различни размери, съвсем ясно се виждат в профилите. За да направят скалата по-крехка, траките са я обгаряли. Това се разбира от следите от огън по стените на единствената порода си закрита галерия. Високата температура предизвиква реакция и прави камъка рунлив. Наскоро археолозите направили експеримент. Обгаряли скала в продължение на 17 часа, а после успели да я разцепят с помощта на дървено сечиво. Траките устроили къщите си около златната мина. За това свидетелстват останките от селища, разположени до най-голямото находище. Жилищата им били едностайни. Приблизителният им размер е 7 на 5 метра. Живели са тук около 800 години или докато са се изчерпали залежите на повърхността. 5 века по-късно златото отново проблясва и върху старото селище се вдига ново. Намираме се в едно частично запазено жилище от късно бронзовата епоха. На терена се наблюдава част, запазната част от огнището. Това е, тук ли е било, да, огнището? Това е глинена обмазка, много финна глина, която е нанесена върху материковата скала. Археолозите се натъкват и на кълъпи за изливане на бронзови брадви, както и за игла за събиране на коса. Металът обаче не се е използвал за добив, липсвала му твърдост. За сметка на това, бронзовите атрибути били символ на власт, а символ на прогрес е откритият първообраз на пантата за врата. При проучването на АДАТП се разкри този камък, част от конструкция за врата. Той е добре оформен, както виждате неговия отвор, за да влезе и да може да се движи вратата. Тоест един вид, това е панта. Тук е имало някакъв дървен кол. Кол. Да кажем. Даже може да наблюдавате следи от отварянето и затварянето на врата. Виждате ги. Това изтриване. И тези резки тук. На камък, да. Гайките, които бабите днес поставят в края на вретената си, пък били замествани с глинени прешлени. Жените още прибирали зърното в глинени съдове със специфична шарка. Стривали го с помощта на два камъка. Първообразът на хавана служил и за смилане на кварца, в който е разположена златната нишка. Това от своя страна доказва, че траките са успявали да извлекат чистия метал от скалите на място. Все още не е ясно къде е изнасено добитото злато, тъй като в региона не са откривани могили и съкровища. Археолозите се надяват до година, когато приключва проучването, да знаят отговора и на тези въпроси.